Здравейте, скъпи приятели, с въпросите от нашата електронна поща. Спирам се на един въпрос, изпратен от Светослав Стойков, който е свързан и с един линк, който той ни изпраща, и става дума за привличането на Себастиан Фетел в Ферари и освобождаването на Фернандо Алонсо. Дали цялата история е коректна и изобщо по какъв начин могат да се опишат събитията от тази промяна на водещия пилот в Ферари. Значи, това, което аз бих могъл да кажа по темата, да допълня може би, е свързано с следните няколко фактора. Още в началото на хибридната ера Фернандо Алонсо имаше уговорка с Лука ди Монтеземоло да запази позицията си в нейното начало, в първия сезон с хибридни автомобили, защото се смяташе, че Ферари биха могли да направят достатъчно конкурентно способен автомобил за Фернандо. Той беше много разочарован от онова, което се случваше в предходните няколко сезона. Лука ди Монтеземоло бе уверил Фернандо, че ще се опита да направи всичко възможно, за да направи достатъчно конкурентно способен автомобил, с който той да спечели титлата. Когато това не се оказа факт, Фернандо още в началото на 2014 година вече така се бе разбрал с него, че многогодишният договор, който бяха подписали, тъй или иначе няма да се осъществи. Фернандо ще търси алтернатива за себе си, защото той е абсолютно беше убеден, че Ферари не са в състояние да направят шампионски автомобил, след като толкова години това не се случи. В крайна сметка смяташе, че държи картите в ръцете си, че ще постигне достатъчно добри условия за себе си при едни евентуални преговори и с Макларен от една страна, и с Мерцедес в някаква степен. Той мислеше, че има възможност все пак да попадне в техния отбор. Не на последно място, разбира се, и с отбора на Red Bull, защото в крайна сметка от Red Bull бяха отправили оферта към него изключително сериозна, много добре обмислена, много добра от финансова гледна точка още от 2008 година. Проблема с неподписването на договора и неговото непреминаване в Red Bull е свързан с това, че той заедно със своя менеджер Флавио Бриаторе искаше единствено едногодишен договор за 2009 година, докато от Red Bull Диди Матешиц от една страна, заедно с доктор Марко, с Кристиан Хорнер, са искали договор за 2 години. Това е една история, която съвсем наскоро разказа Кристиан Хорнер. В крайна сметка Фернандо не отиде в Red Bull, където остана Себастиан Фетел и постигна 4-те си поредни титли, но в периода, за който говорим, 2013-2014 година, отново е имало разговори между Алонсо и Red Bull. Следващия етап обаче е новото ръководство на Fiat в лицето на Маркьоне е недоволно първо от Лука ди Монтеземоло, който е от съвсем друга класа, но има и съвсем различна визия за развитието на Ферари. И знаете, че в крайна сметка Маркьоне отстрани Лука ди Монтеземоло. С отстраняването на Лука ди Монтеземоло и позициите на самия Алонсо отслабнаха, а пък Маркьоне търсеше новия пилот, новото лице, около което да се изгради отбора на Ферари. Всъщност Маркьоне покани директно Себастиан Фетел през своя новоназначен спортен директор, който остана на поста си в Ферари, знаете, само една единствена година. И Фернандо се оказа без позиция, защото Фетел вече се бе съгласил след един обяд в Женева и така нататък, се бе съгласил да премине в Ферари. Договора на Алонсо още не беше прекратен, нито неговото напускане. Той от тук насетне бе наясно, че трябва да напусне, но направи това така, че получи цялата си неустойка по разтрогването на договора си с Ферари. И именно заради това Марко Матиачи беше освободен, защото той не успя да договори такива условия с Фернандо Алонсо, че да не се изплащат едни допълнителни милиони към него, както това се случи при привличането на Себастиан Фетел. Иначе Фетел се раздели без никакви проблеми с Red Bull, но Ферари се оказаха в една не особено добра позиция. И
От тази гледна точка пък за Алонсо вече нямаше никакъв друг избор, освен да отида в Макларен, защото в Мерцедес, както по-късно стана ясно, така или иначе всъщност той никога не е имал реалната възможност да отиде, защото дори когато Нико Росберг напусна отбора, най-после Цетче разказа цялата история за това колко са били обидени в Мерцедес след данните, които изнесе той за промишления шпионаж през 2007 година Фернандо Алонсо, за това какво е ползвано от информацията, която имаше от Ферари в работата на Макларен с тези имейли, които той си разменял с Педро де ла Роса. Така че при всички случаи тази цялата история е много интересна. Аз затова казвам, че очаквам винаги с огромен интерес биографията, която Алонсо започна да си пише още миналата година. Дано тя да е по-честна и с повече истински детайли, по-интересни реални факти от целият този пъзел от събития, който се подреди преди няколко години, от това, което написаха като част от своята биография Марко Ебър или Дженсън Бътън. Така че тази история ще продължи в бъдещето да ни вълнува и да научаваме детайли в следващите няколко години от нея. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.